Тараян ми е най-добър. И И накрая тъпата госпожа ми каза да тъхам. Да прочета за него, а не за... Не за тя... Или не си спомня, ако ли казвам. Казвам, че прочетох за него. Причина. Мама и госпожата ме бе... В агенцията на дежурница за бензин. Не ме беше накарала госпожата, а не ми каза, че му опрочета само за един. И прочети на Стойко. Да, ще искам да оставя яко за накрая. Само дик и яко нямаш. Тихо е Саламанда. Чудо е Саламанда. Аз бях написал нещо. Трябва ми една един приятел. Добър сме там забавен. И много обичам да карам. Добре, ще шестата му че рада. Колко да не кажа, буха си яйца в гащите. Да го кажа ли това си яйцето? Да го кажа ли, Трайка? Трене, да кажа ли това си яйцето на Коко и... Да. Какво? Да кажа ли на Коко и Максо това си яйцето? Аз го знам, дете си пъхна яйцето в гащите от паузата. Да, и си го взе и го изяде. Ти си казвам, Митко, я виж ли колко... Брат, сега ще скарам да беше в панталоните. Едно яйце от... Иначе аз не знам, ама не слуша, аз не знаех, че си го пъхнал в путката. И викам, че ми се едно и за мене. И след това ми пише, ме вика, аз си го набута в хуя, бе, брат. И се отказа. Точно ти го казах, аз той беше в панталоните. Да, и ти каза, че мирише на война. Не, не вярно. Беше затоплено. Затова! Брат, какво? Сигурно е станало бяло. Не, чакай, жълто. Оранжево е станало накрая. Напикал се и се тръгнал. А не ще е най-смешното. А че ще ме... Коко, знаеш кое е най-смешното? Кое? Покива, Димитре! Смайто е лукти! Че имаш на камера, която взеше точно към него. Ма той не го покаше. Ма той не го покаше, просто го набутал гаджета и си тръгна. Вау, колко забавно. Да! Ими да, трябва да е нормалните хора и си пъхат яйца в путката и да бягат да ядат. Нормалните хора си взимат яйца от нормални магазини, където яйцето е левче. Където беше един балия, да кажем. Нормалните хора си взимат яйце за левче. А Траян открадна яйце за 1,50. За 2 лева. За 2 лева беше. Същия бахор. Митко! Да, Макси? Ти говори защо ще играем, брат. А че аз съм говорил. Макси, бе. Давайте риди. Там си нам си ги е то. Това е подарък от Моронов. Оре, Максиме! Братка, няма да играеш на приема, или да играем дулта? Не, сигурно, май зарядил.
кондуктор. Ты го пратя. Пайте здраво, это Пикса. Я Макс, я вижу. Майка ти, это по курабия, майка ти, это по курабия. Ты говори тогда, да боится майка, да это по курабия. Моряк, извиняюсь, что забавил память батарейку на контроллера. Как ты так прожаре? Максим, ты смеешь, чего морям, ты смеешь, как из века. Дай-ка капкачи, вам снайпер, а вот какой мой пора. I'm coming, baby. I'm coming, the baby. Митко, можешь ли дать время роста? Чуть ты как он мне казал? Baby мне казал. I'm coming, baby. Дед? I kill for you, this guy. Baby, baby. What the way? Kiss my dick. Няма, бе! Даже ще го пикиксна. Нека да я дем тонта. Ай, махай се! Ако ми го кажеш още един път, повече няма да издам с тебе. Коронавирус. И коронавирус, чо? Трябва да фърля ли букука? Давай, хвърли букука. Давай, аз ти казвам да хвърли ли букука. Хвърляй букука. Хвърляй букука. Максим, защо? Хвърляй букука. Сега, ако не ме кикне... Сега, мене ще кикне, брат, какво си помисля? Кик, кой е буклука? 100%. Мене ще кикне, брат, няма да кикне тебе. Ай, хвай, ба, със тебе. Айде. Ай. Мак, ти хвърляй буклука. Ама, ако те кикне, едва ли ще... Върняваме виж пак, така че... Макси, хвърляй букука. Давай. Добре. Айде. Не, Макси, не! Да, хвърляй го.
Припи порите те го. Не, това е капа. Това е капа. Трайка. Ало. Брат, той вика. Па капа. Няма трябва по-чистия враз. Той ще да кикне мене просто, като чу, че се хванахме на столе и няма хвали. Дай да играем. Аз повече тях не мисля така между другото. Кво ще играем? А, Трайка. Трайка. Брат, няма да играем с вас. Не, и тако. Мама, ти мисля, че това е капа. Брат, не, не, не. Мани човек, какво пък го наведе? Какво пък го наведе до тая мисъл Максито да ме кикне? Аз съм го наведе до тая мисъл, какво съм казал? Брат, казах съвсем друга мисъл. Човек? Това е просто как да почнеш. Да, виж, от сафанах ти за столе и той просто реши да кикне в мене. Това беше Пока се звънят. Аз затварям на Максто, няма говоря с него. Брат, акцепнах ти реквеста. Зай. На мене Максто не звъня, аз няма да ги. Благодаря. Куда по тебе ще си остана, дори да бъда жива рана. Get to go dry, get to go home. Аз да ви инвайтнах, сори. Максиме, махай се. Помоли ме да го инвайтнах, сори. Трябва не киквай го. Как той те кикна? А, даже написах в чата, нека да видим какво ще стане. Трябва ще кикна. Да, сега ще ги имам там. А, пак ми бай пак по инерция, сорка. Той сега ще гледа, но... Човек, просто... Не знам. Просто си го кикна пак. Не, добре, не ми покай. Без това. Смисъл, нищо да ми дразни. Именно, брато. Смисъл, само реве на главите и казвам, какво ти не играем. Брат, тук Траян, играе. Макс, тук колко точки си той? Там еди колко си, аз му викам, с кого играеш най-често? Че с такива точки с Траян. Друг път с Траян. Траян, айде играем, бе. Не знам. Аре, че аз довършвам домашно, ти... Право. Ти по кой имаш домашно? Смисъл. Само по математика в момента, защото... Казах си на мама, че напишем... Казах си на мама, че ще допиша домашното по български с госпожата ми утре, защото урока.
Направо ще смятам, аз ще ги смятам с калкулатори. Мама е без това ми дава вече. Така че, просто прекалено лесно. Ти какво учиш? Аз спъла в час. Няма какво да си играя с тия педера си там. Всичко си знам. Четвърточка. А и тук повече ме учи да си на уроците, колкото да са. Чрез се обана, мога сте да му кажа нещо. Да по тебе, че си смъстана, да бъда жива рана. Та песен ми се заби от TikTok. Това ще скъпа начало. Какво да е момента? И смисъл, буквално мама ми дава и да смятам и с калкулатор. Моето фено не ми дава, брат. Смисъл, толкова ми е лесно. Калкулатор, брат. Това е много лесно. Ай, е он на десетични дроби, дали ще сметнеш нещо. Да, аз смятам на калкулатор това, което ми е прекалено лесно. Аз не трябва да сме да сме да сме. Не трябва ли да сме да сме колкото най-трудните? Малко е близото му къкала, брат. Аз се решавам най-лесните и понякога, ако ме затръгне ужасно много задача, тогава аз не знам с колкото. Или най-вече на лесните задачи си губя много времето и заради това. Максито не инвай това. Че, аре, ще инвайт на максито, ако искаш го, инвайт на максито, ако искаш го, не съм искам да чуя по-шкода. Максито каза да му звъниш по Дискорд. Дискорд. По Дискорд му звъни, по Дискорд. А не, бе. Не, максито. Максито ми писа, Митко звъни ми, БР из Дискорд. Брез, Дискорд. Ела тука, време. Лошото момче ще играе от контролера на малко. Добре. Максим, ти си лайно. Знам, че ми гледаш лайфа. Той не си. Максим, ти си едно тъпо лайно, което киква хора. Готен поп си немка. Това е фарче за малко. Не, аз ще го кикна. Нищо, само да чуем какво ще кажа. Не го кифай бързо. Какви го приема, когато почна да се разговарям? Ще играя в контролер за малко. Спокойно, Джони. Джони. Кажи ми, Джони, ще почна с твой... А, не кипвам. Аре, ризай. Колко направи парт, привей. Да го направя привей, къде добре? Не, такова. Я не ме би, трябва не. Не ме би. Готово. Идвай, бе, тряне. Ко искаш ла пърдянцо? Да покрай, бе. Аз ви казах, че...
Не го купувајте. Ти го купувам бе. Не, не сега. А, добро, ништо не е ботано. Само го изушајте, само го изушајте. Ај давај, ко ќе каза же? Трајка! Трајка! Нарочно спитах тебе, даже на чата. Трајка да се... Сякаш ќе гледам там, бе. Брата, сякаш ќе гледам там. Еп! И после ко викаш хвърлихме букука. Така ли бе? Той букук ли бе? Казах капа! Не каза капа, но това е друг въпрос. Да, къде каза капа? Аз не чух. Това беше капа и колко директно ле. Да бе, кога каза капа? Аз не чух. Бокснах трене. Ти чу е сонка? Кој е в мапа? Кој е в мапа? Аз. Махай се от мапа. Маш не ставе мах. Аз съм там по кирка, бе! Ма не искам да рискам крейтива, махай се да не се... Че и сеш таких на да си изиграем играта, нали? Нали го се знаеш? Вот ли искаш, че ти искаш? Ами махай се. Той ба. Вчера влиза шлепка спред 20 секунди, брат. Днеска така, но глян се направи. Махай се. Не разрази човече и контекста. Само се дразиш така. Що таки рими, като умрем, брат? Да, ти сякаш ще се дразиш, човече. Ми, брат, ни таки рим на арена, брат, и започваш да бикаш. Айде, бе! Тумай, тумай! Но е накрая решах шепата задача. Ай, разкарай се, махне. Ай, махай се, ти се снива едно от... Реших най-факаната задача. Педарас! Брат. Ей, попон. Та помер. Колко часа? Три. Не, не мисля. Уда по тебе. Та пак. Брата са на супер много. Брат, на 300 пинг съм! Представи си да стреля. Да, ако знаеш колко е приятно да си 150 пинг. Знам, стримвам! Стримър си. Аз съм професионална стримър. Ка. Стримър. Ка. Да бе, не съм ка. Ти си ка, нали знаеш? Още тя ка. Ооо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 о
Азима. Азима. Брат, я вас теперь давала.
Ай, давай, чакай, чакай, да се вижда. Кой се ще убеда в мишка и кове траве? Знаеш колко е търцваре, бе? Джошуа. Ако ми кажеш, аз си по Джошуа, ти ще вера. О, трайката за трайхардва, бе, брат. Леле! Не, чека, аз му те бе от контролера, е пърсни. Арма! Иди ти ми бе! Мерси. Арма! А! Да, колко е Ай да бе бате! Ай да се кранко майчета бе бате! Бате да пара си! Ти се кранко майчета! Е, какво ще правя бе брат? Игра си по правилата! Идеш ти! Е, аз игра по правилата, коса забиш! Идеш ти! Ти ще хитвам повече от тебе! Какво? Хитвам повече от тебе. Какво повече? Червена трайка. Еби хитвам повече от него и той сам знае. Той фаршот му е 30, моя 120 някакво, да фък. Пуу, майка, му дай рано, трябва. Ма той се играе като върша. Аз падна. Ма той е абсолютно същото! И къде има порт на микрофонка? Да, на PlayStation да има порт на микрофонка. А ти как да се жуваш по хоро? Да. Ами аз съм с един порт. Едното е за слушалки, другото е за микрофон. И можеш само ако имаш такъв кабел, който свързва двете. Да, дека не ми е битва, защото съм мърт. Добре, защо ме робакваш, бе? Аре, сега си спадава, бе. Чакай да спра стрима, чакай. Чакай, моля те.